Здравейте, приятели! Ще изчакам да започне излъчването на живо, защото тази седмица се случиха някои неща, свързани с нашата обична съдебна система. На първо място ще обсъдим няколко случая, които се развиха тази седмица и с които ни доказаха, че съдебната система е прогнила до кости и абсолютно никаква надежда няма в тази съдебна система, докато не бъде истински реформирана и да започне да работи в полза на закона, а не в полза на лобистки интереси, политически интереси. Сега, първият случай, който ще обсъдя, е убийството, което извърши Лютви Местан, председателя на партията на филиал на турския диктатор Ердоган. Реджеп Ердоган. Става въпрос за турския диктатор, а не за Ахмед Доган. Всички знаем, че има конфликт между ДПС и ДОСТ. Говорим за филиал на турската държава. Чрез тази партия се прокарват турските национални интереси в България. Сега, случая за Лютви Местан, всички знаем какво случай. Той уби 6-месечно бебе и прати двамата му родители в реанимация. От снимките, които може да се намерите на моя профил и на моята страница, се вижда красноречиво, абсолютно без никакво съмнение, за всеки интелигентен човек, че мястото, където е извършена, където е се случила тази катастрофа, Лютви Местан просто не е спрял на знак стоп и е блъснал с голяма сила колата на семейството, което е изхвърчало на повече от 200 метра силно. Сигурно е правило доста време, доста каваци. И в резултат на тази катастрофа, едно 6-месечно дете е отишло на небето, вместо да изживее живота си, който те първа е бил пред него. Този човек отне човешки живот. Въпреки че детенцето е турче, за нас няма абсолютно никакво значение дали е българче, турче, циганче, той е човешки живот. И този господин, който първо беше в СДС по времето на Иван Костов, сега после учили в ДПС, после беше част от тройната коалиция, сега си направи собствена партия ДОСТ. Същия отне живота. Но няма да говорим точно за това, защото това нещо е известно на всички. Ще говорим как действа съдебната система и как оправят, как мачкат неговото дело. И как е подведен под член от наказателния кодекс, който предвижда далече по-ниско наказание от този, който би трябвало да бъде квалифицирано неговото престъпно деяние. Умишлено, сега ще кажа името на въпросния прокурор, защото, както многократно съм казвал, че за всяко решение, за всяко антибългарско решение, за всяко незаконно решение има и три имена и адрес. Това е окръжния прокурор на Кърджали. Само секунда. Ще ви кажа точното му име. С въпросния е квалифицирал деянието и като умишлено е пропуснал факта, че освен причиняването на смърт на детето, има и причиняване на телесни повреди на двамата му родители. Пропускането на този факт квалифицира деянието в далече по-леко и се подвежда под съвсем различна алинея от наказателния кодекс. Сега ще ви обясня каква е точно разликата между двете разпоредби от наказателния кодекс и къде е разковничето, което използват прокурорите, послушните прокурори в окръжна прокуратура в Кърджали, за да оправят техния благодетел явно, който сигурно им е дал добър армаган и за да промачкат делото. Сега, ето, стигаме до член 343 от наказателния кодекс, където в момента според прокуратурата деянието е квалифицирано по член 343, алинея, няма да ви занимавам с алинея, защото има хора, които не са тесни специалисти в правната наука, но сега ще ви обясня каква е разликата.
Този член, по който привлечен като обвиняем Лютви Местан, става въпрос, когато е причинена само смърт, не само, една смърт, по непредпазливост, при управление на моторно превозно средство и чрез нарушаване на правилата на движение. Нарушаването на правилата на движение е ясно, неспиране на знак стоп. Лютви Местан е управлявал лично моторното превозно средство. По непредпазливост предполагаме причинено смъртта. И квалификацията, ако беше причинена една смърт, т.е. ако само детето беше починало, но родителите му не бяха пратени в болницата с телесни повреди, тогава деянието би се квалифицирало по този член. Тоест, това е член 343, алинея 1, буква В. Но в този случай е пропуснато факта, че с деянието са причинени телесни повреди на двамата родители. По този член, в който е повдигнато обвинение в момента, дори не е повдигнато, той просто е привлечен като обвиняем, се предвижда лишаване от свобода от 2 до 6 години. Като прокурорът дори не е квалифицирал деянието като особено тежък случай, тъй като за мен и за всички това е един особено тежък случай, причиняване на смърт на 6-месечно бебе и вкарване на и двамата му родители са в тежко състояние в болницата в Кърджали. Деянието е особено тежко и с изключително обществена опасност, както и с оглед на обществената опасност на дееца, който е политическо лице, който би трябвало да дава пример на гражданите за спазване на законите, които те гласуват лично. Тук говорим също и може да се говори и за изключителна обществена опасност на дееца. В случая, след като е пропуснат факта умишлено, че с деянието са причинени телесни повреди, освен смъртта на детето, на бебето са причинени телесни повреди на майката и на бащата. В случая, в алинея 3 на член 343 от Наказателния кодекс, става въпрос, ако деянието е извършено в пияно състояние, след употреба на наркотични вещества или техни налози, от него е настъпила телесна повреда или смърт на повече от едно лице. Тоест, в случая, след като имаме настъпила смърт и телесна повреда на още двама човека, със сигурност деянието следва да бъде квалифицирано по член 343, алинея 3 от Наказателния кодекс. В буква Б, когато е причинена смърт, лишаването от свобода е от 3 до 15 години. А в особено тежки случаи, лишаване от свобода от 5 до 20 години. Тоест, в случая, с това умишлено пропускане на прокурора да извърши задълженията си и да квалифицира деянието съгласно закона, защото по непредпазливост е причинена не само смъртта на бебето, ами е причинена и е са причинени и телесни повреди на още две лица, деянието е следвало да бъде квалифицирано по алинея 3 от Наказателния кодекс, което се предвижда при общия случай от 3 до 15 години, а не от 2 до 6 години. В случай, когато имаме наказание, предвидено в закона, когато е от 2 до 6 години, както е квалифицирано неправилно към настоящия момент от окръжния прокурор на Кърджали, това лесно може да се мине под минималния предел, може да се постанови присъда до 3 години, която, разбира се, ще бъде не само, че може, но и аз съм абсолютно убеден, че ще бъде отложена. Т.е. ще бъде постановено едно условно наказание. Докато когато имаме член, който предвижда лишаване от свобода от 3 до 15 години, т.е. долната граница на тази разпоредба е 3 години лишаване от свобода, т.е. в най-лекия случай, ако той получи 3 години лишаване от свобода, само тогава той би могла да бъде условна. Ако той получи повече от 3 години лишаване от свобода, т.е. над минималния размер на наказанието, при всички положения тази присъда следва да бъде ефективна, защото наказание до 3 години лишаване от свобода единствено може да бъде отлагано. Наказание, което е над 3 години лишаване от свобода, не може да бъде отлагано като условно.
В настоящия случай прокурорите просто не, умишлено не изпълняват задължението си и по този начин отварят вратата за една условна присъда на Лютви Местан, който със сигурност заслужава ефективно наказание за причиняване на смърт на 6 месечно бебе. Да не говорим и за моралната страна на въпроса. Моралната страна на въпроса е доста доста ясна за всички, защото самия господин Местан каза, че той не чувствал вина. Разбира се, дори и да нямаш, дори и да не е, дори да не е вярно, че не е спрял на знак стоп, което е абсолютна лъжа, защото всички знаем, че всички видяхме местоположението на катастрофата и как той се включва в главен път от републиканската мрежа, където е имало знак стоп, той е трябвало да спре, да се огледа и да премине. Няма как той да е бил спрял, да се е огледал, да е тръгнал и да се е блъснал и да е изхвърлил колата на 200 метра и да е убил бебе на 6 месеца и двамата му родители да са в болницата. Няма как просто това да се случи. Но дори и това да не е вярно. Когато си убил 6 месечно бебе, когато си отнел един човешки живот, който те първа навлиза в живота, който дори не е навлязал в живота, който още не е осъзнал, още не е проговорил бебето. Най-малкото моралната част на страна, моралната страна на въпроса, няма как да не изпитваш вина. Аз, ако ми се случи такова нещо, дори да не съм аз виновен, дори мен да съм босна, но от тази катастрофа да са причинени такива вреди, няма как да не се чувствам виновен. Всеки би трябвало да се чувства виновен. Самия факт, че неговата кола е станала причина за смъртта на това ли бебе, морала, ако той беше морален човек, за какъвто той твърди и какъвто със сигурност не е, следваше той да понесе политическата си отговорност, да подаде оставка, защото това представлява политическата отговорност, и да понесе моралната отговорност. Да, най-малкото да си посиби главата с пепел и да спре да говори и да бълва клевети по адреса на пострадалото семейство, което той е почерни от преди няколко дни. Това е което мога да кажа по делото на Лютви Местан. Умишлено деянието е преквалифицирано в по-лег състав от наказателния кодекс, незаконно, незаконосъобразно, в нарушение на материалния закон, в нарушение на съдебната практика. Неговото деяние е квалифицирано. Дори в случая няма и място за никакво тълкуване, след като има достатъчно съдебна практика по въпроса, и когато с деянието е настъпила телесна повреда или смърт на повече от едно лице, тогава деянието се квалифицира по алинея 3, когато се предвижда от наказание лишаване от свобода от 3 до 15 години. Или при особено тежки случаи от 5 до 20 години. А в случая неговото деяние е квалифицирано незаконосъобразно, в по-леко, което предвижда лишаване от свобода от 2 до 6 години, дори не е квалифицирано като особено тежък случай. И това отваря вратичен за една условна присъда, което съм абсолютно убеден, че дори да се стигне до осъдителна присъда, тя ще е условна, след като деянието му е преквалифицирано. Деянието му е преквалифицирано в престъпление, което предвижда лишаване от свобода от 2 до 6 години, което лесно би била постановена присъда под 3 години, която ще бъде отложена с абсолютна сигурност за мен. Чух от прокурора на окръжния прокурор на Кърджали, който се спомена, че все още се водило разследване и едва ли не можело да излезе виновен водача на другия автомобил. Всички гледахте видеото, всички гледахте снимките на мястото на катастрофата, виждате къде е разположението на автомобила на Лютви Местан, виждате къде е изхвърлена колата от пътя на пострадалото семейство. И за всичко, да, разбира се, член 55 от наказателния кодекс, може да Александър Александров, отговарям, член 55 е само при многобройни или изключително смекчаващи вината обстоятелства, когато и най-лекото предвидено наказание в закона може да ще се окаже прекалено тежко. В случая този член не би трябвало да намира приложение, тъй като в настоящия случай
Нямаме никакви многобройни, камо ли пък многобройни смекчащи вината обстоятелства, още по-малко да имаме изключително смекчащи вината обстоятелства, нито пък най-малкото предвидено наказание в закона може да се определи тежко за Лютви Местан. След като деянието е прекалено тежко, опасност, обществената опасност на дееца също е голяма и следва дори да бъде квалифицирано като особено тежък случай. Аз, ако при правилно приложение на закона, трябва да се приложи алинея 3, наказание от 3 до 15 години лишаване от свобода, и да се приложи член 54 от наказателния кодекс, където наказанието да бъде определено между най-долния и най-горния размер от предвидено от наказателния кодекс, а не по член 55, при който се минава под минимума. Само при многобройни изключителни смекчащи вината обстоятелства и когато лекото предвидено в закона наказание ще се окаже прекалено тежко. В случая не следва да бъде прилаган този член. Така, сега ще обърна внимание и на друг случай. На госпожа Иванчева, която беше осъдена с изключително тежко престъпление, за тежко престъпление, за приемане на подкуп, особено големи размери. Рекордно тежкото наказание по нашите географски ширини за такъв вид престъпления, 20 години лишаване от свобода. И всички замесени този казус получават лишаване от свобода над 10 години. Като нейната заместничка получава 15 години и въпросния господин Дилгеров, който е бил посредник уж при получаването на подкупа, получава 12 години лишаване от свобода. Тези осъдителни присъди, разбира се, че са, освен че са изключително тежки, говорят за една предубеденост на съда. Може би съдът е бил подложен на политически натиск. Може би и за това беше създаден този специализиран съд, в който има ограничен брой съдии, които получават едни огромни заплати, са равносилни на заплати в апелативен съд, на съдя в апелативен съд, които получават едни огромни бонуси. И разбира се, там се, за да станеш съдия и прокурор в специализирания наказателен съд или прокуратура, или апелативната специализирана наказателна прокуратура или съд, разбира се, трябва да имаш сериозно лоби. В този случай виждате, че специализирания наказателен съд с този ограничен кадрови състав лесно може да бъде контролиран и използван като репресивен орган. Като цяло Конституцията на Република България не допускаше специализирани съдилища. Конституцията беше променена специално за създаването на този съд, тъй като в Конституцията имаше една изрична разпоредба, в която е написано, която беше записано и продължава да е записано, че извънредни съдилища не се допускат. Тогава беше добавена една алинея в Конституцията беше една алинея, в която беше описано, че се допускат специализирани съдилища. Разбира се, че аз не мога да разбера каква е разликата между извънредни, особени и специализирани съдилища, тъй като тази дума в тълковния речник е със синоними. Но в случая се използва тази вратичка и се създаде този специализиран съд, който се използва като един репресивен орган и със всяка година с изменения в наказателно-процесуалния кодекс все повече и повече текстове от наказателния кодекс биват подсъдни на специализирания наказателен съд. Точно с единствената цел, защото този съд е контролиран с ограничен кадрови състав, защото разбирате, че много по-лесно се нагласят на правилните съдии, в кавички, нали, правилните съдии, делата, когато имаме един ограничен кадрови състав в един малък специализиран съд, с малко съдии вътре, докато е много по-трудно е да се нагласят съдии примерно в Софийски градски съд или в Софийски районен съд, където има огромно множество
множество от съдии и това би било по-трудно. Разбира се, има и голяма част от престъпления, които ако бъдат извършени и на други места, следва да бъдат подсъдни на други съдилища, в други съдебни райони или в съдебни окръзи. В този случай, разбира се, по-трудно ще бъдат нагласени на правилните съдии и по-трудно би било използван съда за репресия, за политическа репресия. Разбира се, специализиран наказателен съд, който се намира в София, с ограничен кадрови състав, с послушни съдии назначени, с огромни заплати, които се страхуват да не загубят работата си, защото ако вие сте ще го кажа по народен, ако вие сте на такава лапаница и вие няма да искате да ви изгонят. Трамо сигурни, проверени хора, които ще изпълняват техните поръчки. Това доказа и специализирания наказателен съд с присъдата на Иванчева, като без никакво съмнение тази присъда е продукт на натиск, политически натиск. Не мога да взема отношение по фактите, но мога да по фактите по делото, дали са приети подкупи, дали поискам подкуп, тъй като аз не съм запознат с фактологията по делото, но мога да кажа, че въпросната госпожа Иванчева не слушаше ГЕРБ, не слушаше Фандъкова. Знаете, че имаше протести в ЖК Младост в София срещу застрояването, тъй като и тогава госпожа Иванчева разпореди спирането на няколко строежи. Тя застана на страната на гражданите, жителите на ЖК Младост в София. И това, разбира се, явно е разгневило хората, които са поели ангажименти. И разбира се, тя беше на такъв възлов квартал в София, ЖК Младост, с огромни пространства за застрояне. Тя трябваше да бъде отстранена. Не мога да взема становище дали е взет такъв подкуп, дали е поискан такъв подкуп, но според това, което слушам и чета по делото и най-вече като виждам, че те са осъдени въз основа на показанията на свидетел, чието интервю аз гледах по телевизията, и този човек каза пред телевизията, че му е било обещано, че ще бъде освободен в момента, в който даде правилните показания, че той дори не е чел показанията, в които е подписал, че е бил подложен на натиск, че е очаквал живота за спасяваща операция, на която не са му разрешили да направи. Той е бил без изход и е подписал тези показания. Въз основа на тези показания те биват осъдени. Аз гледах интервюто. Препоръчвам и на хората, които си мислят, че съдът е взел правилното решение да изгледат интервюто на основния свидетел на обвинението, въз основа на който са постановени тези присъди. Тъй като аз гледах част от мотивите, тъй като при постановяването на присъдата, преди издаването на официалните мотиви, съдът може накратко да обясни мотивите си и това направи и съда. Обясни, че присъдите са за поискване на подкуп, тъй като няма доказателства за приемането на самия подкуп. И общо взето това означава, че стъпват на показанията на въпросния Дилгеров. Въпросния Дилгеров, аз гледах неговото интервю по телевизията, препоръчвам на всеки да го гледа. Според мен този човек е бил подложен на натиск, за да даде тези показания. Това, което искам да кажа за делото на Иванчева, пожелавам успех на следващите инстанции, най-малкото да бъде съборена тази изключително тежка присъда, тъй като не ме разберете погрешно, че подкрепям хора, които взимат подкупи или нещо от род, но за кокошка няма прошка, а за милиони няма закони, нормално е да взимаме такава позиция. Особено когато вкарват кокошкара в затвора, за да ни пречи на този, който краде милионите. Разбира се, че такава трябва да е и нашата позиция. Тези система мачка и всеки един гражданин, един по един, чупят ни пръчка по пръчка и гледат да не се съберем в сноп. Сега, продължавам да говоря по други дела, които спомняте си, когато беше прибит командоса от българската армия,
в Войводино. За малко за държавата да бъде запалена. Имаше огромни протести, беше бутната циганската махала. Изглеждаше, че този проблем може да бъде решен трайно. Но последвалото развитие на случая доказа, че просто те са искали да премине време, хората да забравят какво се е случило и да всичко да се върне по-старому. Така и стана. Ромите, които бяха чието незаконни постройки бяха бутнати, се завърнаха на местата си в Войводино. Дори заплашват местните българи от Войводино. Медиите вече не присъстват там, както и никога не са присъствали, за да защитят местните българи. А най-грозното и гнусно от всичко е, че въпросните биячи бяха освободени след по-малко от месец. След по-малко от месец държавата щеше да бъде запалена от това, което те направиха. И те дори не си направиха труда да ги осъдят. Господин Бойко Борисов, на какво се надявате на следващите избори? Няма нормален, здравомислещ човек, българин, който да гласува за тебе. Това не означава, че трябва да се гласува за другите им себеподобни. БСП, психодесни и т.н. Те всичките са едно. БКП и Държавна сигурност и нищо друго, освен научни крадци. Да продължим и за другия подобен случай в Асеновград. 2017 година. Отново държавата ще да бъде запалена. Имаше хилядни протести. Ежедневни. И какво се случи? Дадоха смешни присъди. Смешни присъди. Асеновградския районен съд даде смешни присъди на побойниците от ислямската секта на нурджиите, които прибиха местните деца от Куба за гребане. С колове, с брадви, с средни телесни повреди, счупени ръце, крака. И те получиха присъди от рода на 6, 7, 8 месеца. В момента всички са на свобода. Всички от биячите в Асеновград са на свобода. За сметка на това пък, когато имаше протести в Асеновград, спомняте си, имаше един от големите, най-големия протест, мисля, че на 2 юли 2017 година. Аз присъствах, бях един от организаторите на този протест. И на протеста бях ударен от оператор на BTV в една инсценирана постановка, една оттренирана постановка, точно пред Гордон с полицаите. Беше ми счупен телефона, бях ударен в лицето и аз дори не отвърнах на това, което ми беше причинено. След което бяха направени няколко снимки на Photoshop, че едва ли не този оператора съм го бил бутнал, а той се бил ударил в камерата, докато бил снимал. И тук си бил пукнал някаква пъпка, някаква сус имаше тук. Но това не беше направено с фотошоп. В момента, както ви обясних, тези цигани, срещу които протестирахме, всичките са на свобода, делата им свършиха, а аз утре отивам пак на дело. 10-то съдебно заседание в Асеновград. Вече за 10-ти път пътувам от Бургас за Асеновград, 300 и колко километра са, 320 км са от Бургас до Асеновград, за съдебни дела. И как се разглеждат тези дела с нагласени съдии? Съдята му е обещано, не му е обещано, той вече са му подпечатани документи, че след делото отива в Бургаски окръжен съд. От районния съд в Асеновград той отива в Бургаски окръжен съд, обещано му. Той отвърли всички доказателства. Абсолютно предубеден съд, абсолютно предубеден прокурор. Прокурор пък след делото заминава директно в София, в Софийска районна прокуратура. И са въпросният прокурор Илко Сивкин е доста известен в Асеновград като побойник, като скандалджия. Неговото поведение в съда е достойно за картина на Рембрандт. Наистина, ако можете да присъствате и видите все едно как говори на свидетелите този прокурор, както овчар вика на овцете. Наистина, никога през живота си, в момента ми е смешно като се сетя, но никога през живота си не сте виждали такъв прокурор.
Само един кривак му трябва и да почне да би с свидетели, че с кривака по гърба, когато ни казва това, което той иска. Така ли, сега ще ви покажа малко снимки. Сега. За да ви стане ясно за как се нагласят дела и как се фалшифицират доказателства, от клипа, в който е записан самия инцидент в Асеновград, съм извадил една снимка, в която се вижда, че въпросният оператор на BTV няма никаква рана на главата си. Ето, виждате, виждате, ето това е снимка от случая, ето ме мен. Ето го, въпросният оператор на BTV. Виждате ли да има кръв или рана по лицето си? Ето виждате, това е момент след случката, в който той сваля камерата си. Това е точно страната, в която се твърди, че той има рана. И виждате, че няма никаква рана. Не виждате, нали? Надявам се, виждате добре. Виждате, сваля си камерата и ето, виждате мястото, където се твърди, че има рана, той няма нищо. Нищо му няма. Няма кръв, няма рана. Фалшифицира се с фотошоп, явно след това е направена. Твърди се, че аз съм го бутнал и той се е ударил в камерата. След като той ме е ударил, счупил ми е телефона, ударил му е в носа и аз съм го бил напсувал и съм го бил бутнал. А той се бил ударил в камерата. Това е снимка на камерата му. Камерата е френдли. Виждате, гумирана е от всички страни. Няма как тази камера да причини нараняване, което да предизвика кръвотечение. Виждате, това е окуляра. Виждате, камерата е цялата френдли. Гумирана. Това е точният модел на камерата, която е носил въпросния оператор на BTV. А виждате, виждате и самата случка. Ето, той когато си сваля камерата, се вижда, че той няма нараняване. Знаете ли какво каза? Виждате ли добре? Надявам се всички да виждат добре как се фалшифицират доказателства с Photoshop. Впоследствие бяха показани по BTV и по много телевизии. Едва ли не разбитата му физиономия на господин оператора, но тук се вижда много добре, че след случката той вече е застанал зад кордона с полицаите, т.е. той ме удари и веднага мина зад полицаите. След като ме удари, виждате, сваля си камерата, това е една десета от секундата, която ние сме уловили от клипа, и се вижда изключително добре се вижда, че той няма нараняване. Няма нараняване. Ето това е камерата, в която той се бил ударил и си бил пръснал веждата. Виждате, окуляра е гумиран. Цялата камера е френдли. Така. Утре заминавам на дело, поредното съдебно заседание. Ще представим тези снимки на съда с надеждата да бъде извършена експертиза. Предния път казахме на господин съдята, който аз не виждам да имам съдя в делото, защото има двама прокурори, защото делото е нагласено, изключителна симбиоза между съдя и прокурор. Сега ще му представим тези снимки и ще се надяваме да бъде извършена експертиза. Освен това, аз представихме доказателства, че телефонът ми е бил счупен тогава, че той ме е ударил, съборил ме телефона. Фактура от ремонт. Знаете ли какво каза господин съдята? Че не може да се докаже, че това бил моят телефон, който бил тогава там. Това е съдя, който е изключително предубеден. Това изявление е веднага за отвод. Това е абсолютна предубеденост. Няма как един съдя, преди да е свършил делото, да казва какво може да бъде доказано и какво не може да бъде доказано. Да, работата на съда в едно дело е да изследва всички факти и обстоятелства. Когато приключи съдебното следствие, когато минат пледуариите, той може да вземе решение. Но преди това, всякакво такова изявление е изключително основание за отвод. Ние поискахме два пъти отвод на съда.
Той ни си го дали. Разбира се, трябва да бъде изпълнена поръчка, защото иначе няма да замине за Бургаския окръжен съд. Но след като замине за Бургаския окръжен съд, нашата организация ще присъства на всяко негово дело. Ще бъде наблюдаван под лупа. Всяко негово дело ще присъстваме. Защото сме абсолютно убедени, че този съдя е не само предубеден, е мотивиран да реши делото по един начин. Той не допусна доказателства, не допусна да бъдат предявени записите, които се вижда самия момент на лъжесвидетелите. Двамата свидетели, двамата така наречения пострада оператор на BTV и другия лъжец Росен Цветков от BTV, двамата казаха едно нещо в досъдебното производство, казват в досъдебното производство, единия казва, че съм го бил хванал с едната ръка за врата, а за другата съм го бил ударил в главата. След това, тъй като излезе записа и се видя какво се случва на момента, те сменят версията и казват, че съм го бил бутнал в рамото и той си бил ударил главата в камерата, което, нали, му предизвикало това нещо. Както виждате, ето това е точно случката. Ето той вече е минал зад кордона с полицаите. Виждате, че няма абсолютно нищо на неговото лице. Нищо. Абсолютно нищо. А камерата, както виждате, и коляра е гумиран. Няма как просто това нещо да се случи. И така. Съдята, сега ще ви кажа какво каза. Съдята се казва... Няма сега още да ви го кажа, но като свърши делото, ще се занимаваме доста. Какво каза съдята? Че специално за този момент, в който се вижда, че този въпросния господин Петър Джанаваров, оператора на BTV, няма никакво нараняване по лицето си след случката. Ето виждате, много добре. Ето, той вече се е свалил камерата. За този момент съдята, знаете ли какво каза съдята? Съдята каза, че можело да бъде ударен и след малко на му била потечала кръвта. И представяте ли се? И представяте ли се каква е изявление на съдя, който решава съдбите на хората? Че едва ли не кръвта в тялото не е под налягане, няма кръвно налягане, хората са без кръвно налягане, и кръв като те ударят, и като ти пръснат веждата, кръвта изчаква малко и след малко почва да тече. Като и кефне. Или като е привлече гравитацията, сигурно. Защото няма кръвно налягане. И това го казва съдя. Съдя, висшист, който се тупка в гърдите, че много знае наказателно-процесуалния кодекс, само че го знае, за да го нарушава. Защото аз познавам хора, аз съм завършил право и съм юрист, и познавам много хора, които учиха право и го учиха добре, за да го нарушават закона. И този съдя е един от тези, които е учил право, но не го е научил изключително добре, защото много неща от тези неща е пропуснал, защото доста изявления вече е направи, в които се говори за абсолютна предубеденост и е веднага за отвод. Той е учил правото, за да нарушава закона. И това е съдя, който ще решава съдби. Какво мога да ви кажа още? Това е българската съдебна система. Трябва да бъде разкостена от изоснови. Тази система е враг на българския народ. Тази система си прави каквото си иска. Не се интересува дали държавата ще бъде запалена и освобождава виновниците за тези неща. Вчера получих информация, че в дискотека в Добрич е въпрос, някакъв цигански наркобос или сутенер, нещо от този род, е влязал в конфликт с охраната на дискотеката, който след това е извикал 30 циганина, които са нападнали момчетата от дискотеката. BTV са отказали да излъчат репортажа. Надявам се момчетата да се свържат с мен, за да можем да дадем гласност и на този случай. Защото ако щом BTV не дава гласност, ние имаме достатъчно голяма аудитория, за да го направим ние. Да живее България и смърт за предателите. Извинявам се, ако съм ви отекчил с дългите ми пледоарии, но смятам, че тези неща са важни и хората трябва да ги знаят. Как съдебната система умишлено мачка делата на хора, които са техни хора, и тези, които трябва да бъдат смазани,
се измучат от пръстите им основания само и само да бъдат отстранени от пътя на хора, на които им пречат. За делото Иванчева споменах, че за мен това присъдата, размера на наказанието е несправедлив, както и според фактологията е доста спорно дали има извършено такова престъпление. Но е, абсолютно няма никакво съмнение, че тя беше много непослушна, че тя спря много строежи в Младост. Спомняте си, имаше протести на живущите в Младост срещу строежите и тя не допусна да бъдат застроени доста петна в ЖК Младост в София. Така че това за мен е причината, истинската причина за тази осъдителна присъда и за тази тежка назидателна присъда, за да могат да знаят всички, които тръгнат срещу Бойко Борисов, срещу ГЕРБ, срещу техния, срещу създателите си, какво ги очаква. А делото на Лютви Мостан, просто те използват една тяхна стара практика, преквалифицират деянията им в това много леки, не прилагат закона, както е наказателния, според както е описан наказателния кодекс. Нарочно пропускат факти и обстоятелства, които биха довели до много по-тежка квалификация на деянието и съответно той лесно би минал на условна присъда при тази квалификация. Но както ви казах, разликата между квалификацията, която е в момента и която е незаконосъобразна от окръжния прокурор на Кърджали, и квалификацията, която трябва да е по закон, е това, че освен причиняването на смъртта на 6-месечното бебе, той е причинил още телесни повреди на две лица. Следователно, квалификацията следва да бъде по член 343, алинея 3, предложение но 3, алинея 3, предложение 3, връзка с алинея 4 и буква Б. Във връзка с алинея 1, с връзка с член 342, алинея 1. Предложение № 3. Това е разликата и в случая, в който е в момента е квалифициран, по разпоредбата, който е квалифициран в момента деянието, 2 до 6 години е незаконосъобразно, защото се е взето в предвид само причинената смърт на 6-месечното бебе, а не и допълнително на причинените телесни повреди на още двама родители на бебето. Тогава квалификацията не може да бъде по алинея 1. Тогава задължително квалификацията е по алинея 3 от член 343. Защото, ето, прочитам ви го, разликата. Сега, който при управление на моторно превозно средство наруши правилата на движение и по непредпазливост причини по алинея 1 неправилната квалификация предвижда смърт, независимо дали са настъпили значителни имуществени вреди или телесна повреда, наказанието лишаване на свобода от 2 до 6 години. Това е неправилната квалификация. А правилната квалификация е който при управляване на моторно превозно средство наруши правилата на движение и по непредпазливост причини са телесна повреда или смърт на повече от едно лице, което е алинея 3, при буква Б, при смърт, лишаване от свобода от 3 до 15 години, а в особено тежки случаи от 5 до 20 години. Това е правилната правна квалификация на деянието на Лютви Местан. В случая трябва да се приложи алинея 4, защото наказанието по буква Б, когато става въпрос за смърт, на преклонене се налага и когато е настъпила смърт на повече, на повече лица и телесна повреда на едно или повече лица. Тоест, в случая, точно квалификацията е по алинея 4 във връзка с алинея 3. Тоест, алинея 3 във връзка с алинея 4. Защото наказанието по буква Б от алинея 3 се налага и когато е настъпила смърт на едно или повече лица и телесна повреда на едно или повече лица. Тоест, в случая, деянието на Лютви Местан следва да бъде квалифицирано абсолютно без никакво съмнение по алинея 3 във връзка с алинея 4. Тоест, наказанието трябва да е от 3 до 15 години лишаване на свобода, което много трудно би било постановена условна присъда, защото би трябвало да бъде приложен член 54 и да бъде наложено наказание между най-низкото и най-тежко и най-високо предвиденото наказание в закона, т.е. между 3 и 15 години,
В единствено, ако бъде постановено 3 години лишаване от свобода, само тогава би могла да бъде условна. Тоест, само 3 години и 6 месеца лишаване от свобода, тя следва да бъде ефективна, защото 3 години и 6 месеца лишаване от свобода, над 3 години лишаване от свобода не може да бъде отлагано. Това е разковничето. Ето така, в момента, така те оправдават и мачкат делата. По този начин. Пропускат определени факти и квалифицират деянието като по-леко, което отваря вратата той да получи условна присъда. Защото ако бъде квалифицирано по алинея 4, връзка с алинея 4 и деянието и да се и наказанието, което предвижда закона, бе от 3 до 15 години, тогава много трудно би била постановената условна присъда. Много трудно може да се намери съдебен състав, който би постановил при наказание предвидено от 3 до 15 години, да постанови условна присъда с 3 години и с 5 години примерно изпитателен срок. Това исках да ви кажа, приятели. Да живее България и смърт за предатели. Ще продължаваме да информираме, защото истината е важна и трябва да стига до вас. Да живее България!